Ами зрители, вие сте с Контрапункт. Темата днес е за или против естетичната хирургия. Искам да ви напомня, че може да се обаждате на ефирния ни телефон, който е с код за София 02 91 444 33 или 39. Или изпращайте вашите смс-и на кратък номер 1914. Ако сте за пластичната хирургия, изпратете смс с текст за на латиница. Ако пък сте против, изпратете смс с текст против. Цената на един смс е 60 стотинки с ДДС. Може да гласувате и безплатно в нашата интернет страница www.urban.bg и също така на страницата на Евроком www.eurocom.bg. Уважаемите зрители да пускат своите коментари относно темата. Абсолютно. А също така, защо, тъй като ние не обичаме да разкрасяваме нещата и предпочитаме да ги представяме в истинската им светлина. Даже дори днеска ние не сме с пудра. Изобщо? Не. Ще обявим след малко победител само ако разликата във вота, уважаеми зрители, е над 10%. Забележете, над 10%. Така че действайте. Тук в Контрапункт, както хиляди пъти сме ви споменавали, вашето мнение има значение и променя всичко. Време е за същинския спор. Аз чух по време на рекламите, тук Ники нещо каза, тя ако беше така да я пипна с пръст, ще се разпадне, тя такава кифла ли е? Имам предвид, че ако ми бяхте сложили на диван от среща, някой е кифла наистина, а не това момиче, защото погледнете, смисъл Ели и Злата, това са момичета, които смисъл стига, брат, те са перфектни, сега как мога да тръгна да нападам? Да, но са тук и са писали есе по темата за и против, т.е. те имат ясно изразена теза и са тук за да защитават. И въпреки да не се разпаднат, като ги пипнеш, нали все пак са изразили своята теза, така че ви предлагам така малко по-изразено да поговорим по темата и малко по-задълбочено. Ние се направихме разбор. Извинявай, да. И двете не бих се съгласили. Имаме зрител на телефона, така че ви предлагам да го пуснем. Добре. Чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, бихте ли се представили, откъде сте и как се казвате и на колко години сте, разбира се? Аз съм Деница Испирова от Бургас се обаждам и съм на 22 години. Здравей, Дени. Много ми е приятно тук, че тази вечер се свързал с нас. Кажи своето мнение по темата. Слушаме те. Аз съм за пластичната хирургия. Защо си за пластичната хирургия? Ами защото мисля, че всеки има правото да избира какъв да бъде. И ако не харесва нещо в себе си, може да го промени. Добре де, ама сега не смяташ ли, че сме се нагледали на много примери така в България, които са трагични просто. То е, меко казано, нали смисъл, красавицата извяра. Къде е границата? Има и такива, ама не може да кажете, че няма и изваяни момичета, които просто са си помогнали малко. Ти правила ли си нещо? Не съм си правила, но имам приятелки, които са си и не мисля, че им личи, изглеждат перфектно. Добре, повече ли харесват твоите приятелки в обкръжението ти, отколкото тебе тогава? Моля? Извините. Повече ли ги харесват тях, отколкото тебе? Не, просто аз нямам комплекс. Те имат комплекс и решават да променят нещо в себе си. Добре, какво постигат с това, като го променят? Щастливи са, стават по-красиви и добиват увереност, самочувствие. Добре. И вървят високо вдигнати глави. Много ви благодарим. Много ти благодаря, Дени, за обаждането. Искам да кажа, че между другото всички в студиото, тези, които са против, изглежда, че все едно са за, защото първо казват само ако има нужда, после ако не знам какво, така че всички са за. Да, и аз това се опитвам да извадя от тях частицата, която са против. Си е правил нещо по лицето, ма не иска да си го призна. Да направим спора. Добре, много ти благодарим. Много ти благодарим. Хубава вечер ти пожелаваме. Следващия зрител, уважаеми колеги от апаратната. Имаме ли такъв Разпаднала се е връзката, току-що разбрах, така че продължаваме напред. Зрител, много е приятно. Чакаме, да. Ако ще може да го изкараме на зрители до края на предаването. Няма никакви проблеми. Много предавания нямаме зрители, нека чуем. Продължаваме. Да кажем и ние пак за, пак те защо са против. Ние сме за. Искате ли да направим така? Да размениме тезите и да видим дали пък ще се ги обърнем, ще ги защитавате по-добре. Добре, айде. Само да не объркаме, уважаемите зрители, кой за кого гласува. Да, факт. Шегувам се, разбира се. Така че дайте да продължиме по темата. Обобщихме с Ели, тук направихме разбора. Да. За твърдо сме, няма млади, няма стари, има хора, които трябва да работят, да изкарват пари като пластичните хирурзи. Значи, щом не се чувства сигурна жената, трябва да се направи нещо по нея. Така че, дали има нужда или не, тя сама го решава. Накрая обаче доктора, нали, съответно казва, наистина може да се направи тази интервенция, наистина не може. Даре, пък станат по-грозни, какво става?
Няма да станат по-грозни. Какъв е този хирург? Как ще станат по-грозни? Има доста примери. Това стават с Примери некадърния доста много. доктор. Така е, с некадърния доктор става. Обаче, ако момичето, примерно, има една гърбица на носа, нали, леко като орел, сега що пък да се чувства дискомфортно всеки ден, като се гледа в огледало? Даре, Владо, аз извинявай много, не съм видял един пример тук да излезе по националните ни медии, да излезе някой да каже, аз съм много доволен от той и този доктор. Виждаме само някакви примери, той ме обезобрази. Така е, като ходят при неквалифицирани доктори, така аз познавам много доктори и трябва да ви кажа, че по принцип българите ние сме малко така, говорим винаги, нали, нещо някой да направи за теб, има такъв лав, направи добро, изяж гумно, нали, и така нататък. В смисъл, ставам по-циничен, извинявам се за което, но това е факт. Аз също работя с млади хора и колкото повече добро не правиш, толкова повече. Така, когато човек си плаща за нещо, което качествено трябва да се направи, той ще трябва да Имаме извади зрител на доста телефона, голяма извинявай, че ще сума. прекъсна. Здравейте! Без пари никой не го прави. Добър вечер! Добър вечер! Как е вашето име? Здравейте! Здравейте! Моята позиция е за. Да, как се казвате? Обаче искам да се уточня, че съм за, обаче за политическата хирургия. Вие сте за политическата Тази хирургия. коригираща хирургия. Какво към има нужда там да се промени? Какво има правят нужда да се такава промени там? хирургия. Лоботомия. Пълна лоботомия да се направи. Моля? Пълна лоботомия да се направи там. Тоест да обрежеме всичко. До кока. Добре. Не, там обикновено са генно модифицирани, такива ментално модифицирани организми. Трябва да се излекуват. Значи доктор няма да помогне. Доста интересно и приятно включваме в нашата тема. Ние говорим наистина да. Добре, благодарим ви. Много ви благодаря за обаждането, уважаеми зрители. Може ни потърсите на телефона. Ники, моля те, припомни нашите зрители телефона, ще ми скочи. Аз лоботомията току-що си направих сам. Така ли? Да. Припомни нашите телефони. Много интересна задача с повишена трудност. Припомняме на уважаемите зрители, че може да гласуват в нашия уебсайт безплатно www.urban.bg и също така може да изпращате SMS-и на 1914 с текст за, ако сте за, и с текст против на латиница, ако сте против. И може да ни потърсите на нашия ефирен телефон с код за София 02 91 444 33 или 39. Звънете, уважаеми Такова зрители. просветление ти дойде. Току-що ми падна ябълката на Нютон отгоре на глава. Добре, ние имаме една анкета, която сме приготвили. Нашата редакторка Бети е подготвила, така че нека да я видиме и да я коментираме след това. Окей. Видео. За естетичните хирургии. Лично за мен това са излишно харчене на пари. Защото рано или късно човек ще остарее, нали? Това са излишни интервенции, нали? В принцип е красиво, ама как да кажа, не е хубаво за жената да си слага импланти. Мисля, че това, което е в нея, е най-красиво. Ами защо не? След като това е цяла наука, хората учат по 7-8 години, за да станат пластични хирурзи. Хората като не се харесват, защо да не... Не, те не ме интересуват тези работи. С две думи, след 20 години за пластични операции, т.е. за гърди и за такива работи. Да, за естетичните хирургии. Значи след 20 години ще имаме тотерини бабички и силиконови бабички. Това ще ви кажа само. Това се те пък не. Да. Може в някакви граници нормални, но не извънредни, дето после като се пукне туни и нищо все едно. Да. Ами по принцип не съм за тези неща. Като цяло това е за мен излишна интервенция. Но това все пак е въпрос на избор и... Плюс и естествено качество. Това е само да избиват комплекси. Даже не се чувстват добре, те се чувстват кофти от това. Това са операции, ненужни и така нататък. Защо ми? За пластичните операции какво мислиш? Не ги познавам. Ами, не съм запознат много с това, но доколкото чувам и доколкото разбирам, пожелавам все пак на хората да има здраве, любов и щастие и да изглеждаме такива, каквито сме. Владо току-що ме попита, нарочно ли сте го взели това въобще? Абсолютно случайни... Тото каза да сме такива, каквито сме, да изглеждаме така. Да, абсолютно случайни хора на улицата сме анкетирали. Принцип, да. Имаме зрител на телефон, предлагам да го включим. Нека го чуем. Окей. Ало, здравейте. Ало, здравейте. Добър вечер, как се казвате и откъде сте? Добър вечер.
Георгиев от Пловдив. Георгиев. Здравейте, господин Георгиев, заповядайте. Значи, аз съм... Ало? Заповядайте, чуваме ви. Значи, аз съм за пластичната хирургия, но при определени условия. Едното условие това е, когато при едни масивни изгаряния се налага да се прави пластична хирургия и пластични операции, да. Но за разкрасяване категорично съм против. Защото никой не може да излъжи природата. Природата е дала на жената или на мъжа такива каквито са и всяки опит да се върви срещу природата е грешен. Пример Лили Иванова. Тоест, вие... Нека чуем за примера. Последните пластични операции. Никой не може да заблуди. Тя е една възрастна вече жена, нещастна жена. Не ви разбрах, извинявай се за Лили Иванова, не ви разбрах. Господине, чуваме ли се? Не ви разбрах само за Лили Иванова. Вие казахте, че тя не би си направила такива пластични операции или и ще ви помоля да си намалите звука на телевизора? Значи аз съм против операциите за разкрасяване. Ако една жена е красива, ако една жена е млада, тя няма нужда от абсолютно никакви пластични операции. Още по-малко пък за увеличаване на бюста. Няма, то сега не е модерно. Добре, много ви благодаря. Само когато има изгаряния, може да си направи такава пластична операция. Добре, много ви благодарим за това мнение. Пожелаваме ви хубава вечер. А сега ще дадем по една минута на двата ни отбора. Започваме с отбора за Владо, Ели. Вие сте, вашата минута започва да тече сега. Мисля, че ние разгледахме темата по малко по-повърхностен начин, защото всеки си има отдушници. Ако има хора, които прибягват до пластичната хирургия, има хора, които променят прическата или сменят стила. Това е личен избор как да преминеш през, мога да нарека, криза или депресия. В смисъл, не е случайен периода, в който човек избира да си направи пластична хирургия. Аз така мисля. Секунди за теб. Ако ще трябва човек да е в хармония със себе си, наистина и да се чувства добре всеки ден, когато се погледне в огледалото, ако наистина има такива неща, които интервенции да се преправят по него, да се получи нещо наистина в възходяща посока, нямам нищо против този човек наистина да е щастлив. Все пак това е неговото тяло и той трябва да е в мир със себе си. Много благодаря. Благодаря ти, имате още 10 секунди. Но призовавам аз лично всички момичета, които си правят пластични интервенции, да не са толкова по-късни. Защото и в чужбина си правят, но не е така както тук. Добре, благодаря ти, вашето време изтече. Когато някой така говори за Лили Иванова, това е една икона, не трябва да се обсъжда така да говорим за нея. Благодаря ви. Една минута за отбора против. Злати и Ники. Вашата минута започва. Благодаря. Показва, че си кавалер. Това, което в момента се забелязва в България, много скоро мисля, че ще достигне измеренията на Барби Кен от Америка, всеизвестните. И това не ми харесва. Не ми харесва да се натрапва този стереотип и този начин на изглеждане в жените. Защото една жена не е просто външност. Трябва да има интелект, трябва да има най-важното и образованието, но не може по този начин да се скандира с тези операции. И на мен това не ми харесва. Това, което при нас представлява една свободия, както вече повторих. Благодаря ти, Ники. Имаш точно 22 секунди. Аз мисля, че проблема при жените не идва главно от това, че не харесват нещо по тялото си, а за това, че са възприели дадено нещо за красиво. Аз мисля, че всяка една жена е красива по нея си начин и трябва да приема себе си и така самото и самочувствие ще се вдигне наново и няма да има нужда от тези безсмислени операции. Естественото е красиво. Благодаря ви. Вашето време изтече сега, докато нашите колеги в апаратната обработват резултатите. Нека видиме каква е следващата ни тема в Контрапункт. Колеги, моля, видео. В ерата на новите технологии и неограничения достъп до информация сме свободни да казваме и показваме каквото си поискаме в интернет пространството. Всички пък са свободни да го гледат, слушат и четат. Отиваме на купон,
За порното си има порно канали. За котките, свирещи на пиано и пеещите в лодка китайци си има YouTube. Там е място на доста популярната вече влогър култура, чрез която се натъкваме на доста полезни и забавни неща. Да, ама не. Сайтовете за видеосподеляне се превърнаха напоследък в платформи, освен за полезни, развлекателни и интригуващи клипове, в такива изобилстващи от откровенна простотия и вулгаризъм. Своеобразният апотеоз на безсмислието и глупостта пък поражда най-голям интерес. Какво по-весело от пияна тинейджърка, която псува пред камерата, събличайки се? Да кажем ли стига? Какво означава, че съм проста, бе? Какво означава, че съм проста? Или да оставим простотията в интернет да ни бъде назидание и да вярваме, че сме способни да преценим на кое да се радваме и на кое да се възмущаваме. Има и 10% разлика. Колеги, моля съобщете ми резултатите. Така, процентите са 84 на 16 за единия и за другия отбор. В момента само да кажем, преди да продължиш, че линиите са затворени и всеки СМС, който пратите в момента, ще бъде отчетен, но няма... Евентуално може да бъде таксуван, затова не изпращайте СМС. Да. Резултати са 84 на 16% за или против. Нашите зрители тази вечер решиха, че 84% от тях ще бъдат за тезата за. Честито, Владо, Ели, вие сте победителите в днешния епизод на Контрапункт. Сега, ами да, защо да се лишаваме от тази съвременна възможност да се подложим на тази хирургия и да не сбъднем мечтите си срещу известна сума, разбира се, и няколко шева? Защо да не живеем живота си пълноценно с няколко кубика повече самочувствие? Защо да не се инжектираме с ботокс любовния си живот? По-големи, по-красиви, по-успешни, само с 1, 2, 10 операции. Защо пък не? Защо пък не? България е за пластичната хирургия. Затова не се очудвайте. Ако утре в трамвая не може да се разминете от гърди и ако в клуба на пенсионерите видите само млади момичета с опънати лица. Но важното е да бъдем усмихнати и самоуверени, защото цената не винаги е висока, не винаги е ниска. Това, което се случва тук нататък в нашето предаване, да благодарим още веднъж на нашите гости за вашето участие. Да призовем нашите зрители да ни изпращат есета на kontrapunkt@mail.bg и съответно да пишат и да излеят своите мисли на белия лист. Така, приключваме днешното предаване. Преди да приключиме, уважаеми зрители, ако не сте ни гледали днес, не сте имали възможността, може да ни гледате и в неделя в 12 часа, когато е нашето повторение, или в четвъртък в 10 часа вечерта. Само единствено по телевизията Татко Евроком. Телевизията Татко Евроком. Останете с програмата на Евроком и не забравяйте. Всяка истина има две гледни точки.